Безбройни рими се въртат в моята глава, сякаш двама човека се борят за моята уста. Така че ето, преостъпвам сцената, в момчето е готово, искам думата. Искам да поздравя всички мои верни хора, които през годините били сами опора. Копале, каква опора? Всеки ме гледа как се зора и се чуди как да ми ограничава кръгозора. Господине, аз говоря, ако обичате, спазвайте етикета. Много ви се моля, тук си има ред и вашия ще дойде. Не може най-отпред, на опашката отзад си стойте. Ей, копаленце малко, ако те хвана ще те разкоста. Кой спазва правилата, вече ти си много прост бе. Вашите са бълъци, плащат данъци, живеят с недостиг на белтъци, свънци вкъщи гледат кръци. Живеят в мен един двама и всеки ден е драма. И кой ще победи, не знам. Борбата в мене продължава. Живеят в мен един двама и всеки ден е драма. И кой ще победи, не знам. Борбата в мене продължава. Не, грешите, много ви се моля, чуйте ме сега. Искам обективно да поспорим, няма нужда да ме обиждате така директно. Нищо не съм ви сторил, така че просто не е честно. Копале, не само вашите, ами и ти си бъла чест. Знаеш ли колко пъти ходих аз това лято на море и всеки път бях с различно пиче, което правеше всичко само да види кинтите. Ама вие отново ми се нахвърляте и не спорите, ами само как хвърляте. И така не мен, ами вас си мърляте, защото лошата карма към вас си я прехвърляте. Зубър, моля те, хващай следващия полет бе и обратно към сексията, където си добре. Тук в този свят управлява на госта и думите се ползват само за да нанесат вреда. Живеят в мен един двама и всеки ден е драма. И кой ще победи, не знам. Борбата в мене продължава. Живеят в мен един двама и всеки ден е драма. И кой ще победи, не знам. Всеки ден борбата в мене продължава. И така напред-назад тия двамата се борят в мен и всеки има си по някой силен ден. Аз ги гледам и съм леко раздвоен, всеки един от тях е прав и по-своему кретен. И живота си тече, някой ден единия е по-добре, а другия е много зле. И се чуди на къде да поеме, докато не разбере, че другия трябва да вземе. И тогава осъзнава, че за да е щастлив единия, другия трябва да дава и без това не става. Прогресът спира, когато някой от тях изостава и от тогава аз управлявам тая мини държава. Взимам от единия, а на другия давам. От страната на неоправдание играч заставам и лице си нямам. Аз съм само огледал, което това, което взел е, обратно го е дал. Живеят в мен един двама и всеки ден е драма. И кой ще победи, не знам. Борбата в мене продължава.